Ако чувстваш вътрешно безпокойство, което беше дълго време при мен, намаза значи за тебе. Ако си го отлагал твърде дълго време, ти препоръчвам вече да не го отлагаш и да започнеш. Не е необходимо нищо да знаеш. Има хора, които нищо не знаят и започват. И аз съм бил там до преди 7-8 месеца, по-малко от една година. Така че сега ще ти покажа как да кланяш 2 рекята намаз. И ще ти кажа какво е нужно само да казваш и така, за да ти приеме Аллах намаза. Възнамеряваме в името на Аллах да кланям намаз. Аллаху екбер. Аллаху екбер. Аллаху екбер. Аллаху екбер. Аллаху екбер. Аллаху екбер. Allahu Ekber. Semiyallahu limen hamide. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Това беше 2 реката намаз. Откакто почнах да кланям преди около 8 месеца, се чувствам